Здравейте, казвам се Мариан Михайлов, търговски представител на фирма Ридея за Североизточна България. Днес сме на ден на полето село Пъп Григорово. Зад мен са хибридите на фирма Ридея Царвица, срещу мен са хибридите на фирма Ридея Слънчоглед. Основните акценти тук на полето са Царвица в ранното ФАО 240, 280 и 300. Изключително нови хибриди, които сме пуснали тази година на полетата за първа година. Също така и два нови хибрида в 380 и 410, които тук на полето, въпреки сушата, късните валежи се представят много добре. Има формиран кочан, има добро опрашване. Като цяло новото поколение генетика, което е представено от фирма Ридея, се държи много добре в променливите климатични условия за района. Имаме и два представителя на експрес слънчогледи, които оцеляха въпреки проблема с Clearfield слънчогледите, който беше на полето. 50-53 в сух сегмента чист линолов слънчоглед и Цейлон чист линолов слънчоглед в експрес сегмента, които за климата в района се държат много добре, все още хранят семката, не е приключила вегетация. Общо взето, въпреки сушата, много добри резултати ще наблюдаем по време на жътва. Благодарим на организаторите за мероприятието и на домакина Недялко Статев за отличната организация и надяваме се следващия домакин до година да се представи също така на ниво.